за някакви суетни първенства, рейтинги и разни други такива ефемерни неща, а за, именно за да бъдем солидарни помежду си, да си помагаме, да се чувстваме хора, да бъдем достойни един за друг. И това, което прави тези два случая, макар и коренно много, много различни, да ги съберем в тази дата, е това, което бях длъжен да кажа. Отворете страница на Държавната агенция за българите в чужбина и там ще проследите целия случай с Паска Митова. Това е фактически и координиращата функция. А пък в Евдочикаго.ком ще видите и как нашите сънародници в Чикаго отбелязват паметта на Левски и много други неща. Сега да се върнем, разбира се, на основната тема. Аз съм сигурен, че и нашите зрители ще оценят това, което правиш и което прави Държавната агенция в последните 6 месеца. Нашите българи по света имат, това го знаят нашите зрители, много пъти сме говорили, и ти в Облачене бяло си го споменавала и ще видим репортажи, че имат, така, има личности, които просто олицетворяват България. Тези личности не е само Васил Левски, да, те са... Кирил и Метод, Свети Кирил и Методи. Предимно са, да. Ставало е дума, уважаеми зрители, че над 800 са българските организации в чужбина, с които, поне с които Агенцията за българите в чужбина поддържа връзки. Някои от тях са много стари, други са съвсем нови, непрекъснато се основават други, но по някаква установила се традиция, всички те си избират някакво име за патрон. Като че ли най-много са светите брати Кирил и Методий, защото може би това е най-обединяващо, особено когато става дума за училища, за такива организации, читалища, които са свързани с, все пак с образованието повече. Но има също така, може би на второ място, въпреки че не бих искала да ги класирам, но също така Васил Левски и Иван Вазов са другите двама Христо българи, Ботев. Които и Христо Ботев, да, които... Свети Иван Рилски. По-малко са Свети Иван Рилски. Те не са малко и Свети Иван Рилски. Но така е, иначе Левски е един от най-ярките знаци на българите. Един най-ярките знаци. При това най-интересното е, че ако като говорихме за Кирил и Методий, че предимно училища, читалища, така по-образователни български организации са свързани с това име, името на Васил Левски няма такава. Имаме школо, българско школо Васил Левски в Лондон. Имаме българска общност Васил Левски на няколко места в Аржентина и надявам се, ако връзките позволят, днес ще имаме връзка с... Да, имаме и просто организации, имаме училище в Молдова, в Кишинев, българското училище, да, Васил Левски. Така че най-различни са организациите, които избират за патрон апостола, и това според мен означава, че целите, които преследват тези организации, се стремят в една или друга степен да повтарят заветите на апостола. Крайна сметка, да ги претворяват там, в своята малка България, където ги е захвърлила съдбата по една или друга причина. Сега ние бихме могли да говорим много и в хода на предаването ще стане и за самия Левски като българин в чужбина, тъй като той, макар и да е дълбоко свързан с българско, както казва той, с вътрешността на страната, е попадал в чужбина, и то още е твърде млад, в първата българска легия, разбира се във Влашко после, може би е ходил в Бесарабия. Много от пътеките на Левски до сега са тайна, тъй като той е конспиратор. Той, когато става вече, може би по-известен, отколкото е необходимо, е заловен и е екзекутиран по най-зверски начин, на практика незаконно от Османската империя, от този извънреден съд, който същевременно е комисия и е един юридически абсурд. Но ако се върнем към... Така че ние ще говорим и за тези българи от чужбина, които са помагали на Левски, и за това, че той смята българите в Одеса за нашия комитет в Одеса, независимо, че става дума за едно общество, нали, което е от, така да се каже, от чорбаджински тип. Левски е надмогнал тези социални предразсъдъци, които има дори и Христо Ботев. Но сега, като говорим за тези училища, общности, клубове, аз съм сигурен, че навсякъде има портрет на Левски, независимо как се нарича общността. Само преди това... Може би да споделиш в Испания, примерно, какво означава за българите и за българщата Васил Левски. Да, ще го спомена. Само искам да помоля колегите в обратната, когато имаме готовност да пуснем материала от Лондон, да ми дадат знак, защото там е много показателно, да, във връзка с това, защо
избират Левски за патрон. Просто имаме отказ от предаването Облачеле бяло, в което гостува основателката на българското школо Васил Левски в Лондон. И ако имаме възможност да го покажем на зрителите. Аз съм израснала съм в едно карловско село, то се казва Бойнягово, където Васил Левски 2 години от живота си е прекарал там. И така през това време, той, осъзнавайки какво липсва на това село, прави едно училище. И това училище всички хора там на времето, а и до сега в легендите и в когато се говори за това нещо, всички са го наричали школото на Даскал Левски. Така се е останало. И някакси така асоциацията, макар че не бих искала да се правя на апостол, не искам да бъда разбирана погрешно. Всички вие сте апостоли. Всички вие сте апостоли, които правите това навън. Че това село преди, нали, преди толкова много години, някой осъзнава и прави едно училище, защото има нужда. И сега в Лондон, нали, който е на хиляди километри, толкова години след това, пак има нужда от същото. И то е много силна нужда. Различно, пак има нужда да се даде на тези деца, да се даде същото нещо, буквичките. И там в нашото село има музей, в който чиновете са с пясък и са пишели с клечка и с пръст. Сега, живейки пред компютрите и пред телевизията, пак има нужда от това нещо. Същото това нещо имаме нужда да кажем, това е А, това е Б и така нататък. Абсолютно същото. И затова така много мило ми стана и си казах, нали, то, че е училище, училище. Но що да ни бъде школа, що да ни бъде Васил. Да, видяхте този отказ, драги зрители. Можем да ви покажем и други подобни откази, тъй като за българите в чужбина Левски е една от така най-силните емоционални връзки с България. Аз ще ви покажа този брой на Роден край, който е от една предишна годишнина и то от рождението на Левски. Но ето виждате българския вестник в Украина, един от българските вестници в Украина, Роден край, посвещава цял брой на Васил Левски. И тук има много хубави статии от учени от България и от професор Николай Червенков, който пък е автор на единствената книга за Левски на руски език. Става дума от външен български учен, така да се каже, от общностите в чужбина и много други материали. Така че, разбира се, пред мен има и много издания на нашия комитет Васил Левски, юбилеен лист за Карловския революционен комитет. Просто темата за Левски е достатъчно силно отразена и въпреки всичко, все пак ние в България имаме редица, може би, така преимущества в сравнение с хората в чужбина, които виждате, че много така ревниво пазят тази памет. Аз не можах да се включа веднага след материала, защото още тогава в студиото се натъжих, когато го чух това. Като че ли ние, които живеем тук, не си даваме сметка какво ни е дал Левски. Ето, в този малък отказ. Не само, ние много често се бунтуваме срещу родината си, обиждаме я, казваме горчиви думи по нейния адрес. Разбира се, нашите политици, нашите власти в една или друга степен заслужават. Не може да слагаме всички под общ знаменател, критики, както и може би ние като гражданско общество го заслужаваме, но все пак нека да не подругаваме паметта на апостола на тези мъченици за нашата свобода, тъй като излиза, че ние не сме достойни за нея, ако не се борим за нея. Така или иначе, другото, което исках да кажа, че ние говорихме за организациите, които носят името на Васил Левски, но всъщност днес в деня, в който така му отдаваме почет, исках да кажа, че на няколко места по света, за съжаление, не са толкова много, колкото би ми се искало на мен лично. Има паметници, барелефи, бюстове на апостола, където в същото това време, в същия този час, същите българи, които обаче са разделени просто от някакви си граници и от нищо повече, полагат цветя и както това се случи примерно днес в Босилеград, по същото време се случи това и в Одеса, в българския културен център, където има бюст. Аз бих искала да покажа на зрителите. Ето в този прекрасен албум, който е всъщност в момента зрителите виждат. Да. Ето това е албума, издаден от комитет Васил Левски, фундация Васил Левски, в който има са всички паметници в България и извън нейните граници. Аз показвам в момента тези, които са извън България. Ето това е в Париж, долу е в Босилеград,
Ето това е мястото, където паметника, където бяхме днес. Това е тук Гърция, Солун. Предполагам, че зрителите виждат, не могат да го четат. Ето това е бюста в Украина.